Уважаеми госпожи и господа, добре дошли. Настъпи този дългоочакван момент. След дни и нощи усилен труд на екипа на Международния фотографски салон Варна и съмишленици и труда, разбира се, на международното жури, вече има изложба с експонирани 250 творби, плюс една съпътстваща изложба по 7 избрани фотографии от всеки член на журито на 7-ми Международен фотографски салон Варна. Вашите аплодисменти. Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, позволете ми да дам думата на господин Александър Николов, представител на Градска художествена галерия и част от екипа на Международния фотографски салон. Здравейте на всички, добре сте дошли. Като представител на галерията искам да приветствам това събитие, което за 11-ти път се провежда под нашия покрив и за 7-ми пореден път. Това събитие е международно. Това е една изключителна изява за нашия град и за България, както има и други такива салони, но този салон е най-добрият и е първият международен фотографски салон от този характер. Градската галерия провежда доста фотографски събития, но това е най-доброто, което се случва всяка година. И като фотограф искам да отбележа, че той става от всяка година все по-добър и все по-добър, след което вие ще се убедите след малко. Благодаря ви. А сега ще дам думата на господин Иван Германов, президент на Международния фотографски салон Варна. Дами и господа, скъпи гости и приятели, още веднъж здравейте и се радвам да ви приветствам на откриването на 7-то издание на Международния фотографски салон Варна. Този салон е първият в България, който се провежда във вида с 4 патронажа на най-известните фотографски асоциации и организации, като ще си позволя да ги изредя. ФИАП, това е Международната федерация на фотографите и артисти. Повечето от вас знаят какво е това. ПСА, Фотографското общество на Америка, за първи път патронаж в България и то на нашия салон. UPI, това е Международното обединение на фотографите, също за първи път в България. RPS, това е Кралското фотографско общество на Великобритания, също за първи път получава салон в България този патронаж. Фотографско общество до сега Варна е давало патронаж, този му е втория патронаж. За първи път имаме 5-членно международно жури, като журито беше в състав Брайан Хопър, Ирландия, председател на журито, госпожа Бахар Калели от Турция, Генчо Петков, България, Росен Донев и Златко Латев, България. Като Брайан Хопър е FIAP, което значи Excellent фотограф-артист. Не много хора притежават тази титла. Бахар Калели е AFIAP и Генчо Петков е AFIAP, като артист и фотографи. Журито имаше много тежка задача. 3667 имиджа трябваше да бъдат оценени. Ето вие може да си представите колко материал е това. Бяха
авторите 484 предоставили на тия 3667 турби от 62 държави. Като цяло 250 от тези 3667 са приетите и експонирани творби в тази галерия, които вие ще имате удоволствието да видите малко по-късно. Журито имаше тежка задача, но благодарение на софтуер, който беше създаден от фирма Одесо Колор специално за обработка и журиране на фотографски салони и подобен вид конкурси, задачата му беше до някъде улеснена и в същото време този софтуер даде възможност или не даде възможност да има по някакъв начин съмнение, че някой е бил повлиян от оценките или виждането на колегата си, тъй като всеки член на журито имаше собствена отделна станция, без поглед върху работа на другите. Втората част от софтуера беше да обедини техните оценки и да даде крайни резултати по точки в низходящ вид, което затрудни на финала много журито, тъй като имаше много оценки в долната категория на този ред низходящ с еднакви точки. И при мотивираното обсъждане накрая, кои са и трябва да продължат напред, дебатите минаха полунощ. Как да кажа, умората им беше до такава степен, че съм им благодарен, че я преживяха така лесно отстрани. Награди този салон за първи път дава толкова много народи и това е благодарение на всички тези патронажи, които до сега никой не е имал в България и в региона, как се позволя да кажа. 77 на брой. Господин Колев има удоволствието после да ви ги произнесе една по една. Какво получават всеки един от участниците, което също е важно за този салон? Всеки един получава този луксозен каталог, който вие ще имате възможност да видите или да си закупите, което е изключение. Малко салони по света, или не са много по-скоро, които дават на всеки един от участниците си каталог за участието, което те имат. Нещо различно от другите години. Съпътстваща изложба, която не е на местни автори или просто, както до сега на организации. Самото жури направи съпътстваща изложба, като всеки един от тях ни предостави по 7 творби. Ще имате възможност да ги видите в зала 4, съвсем така отделени извън основната експозиция. Като пак ще ви ги изведа, ако искате, Брайан Хопър, Махар Карелин, Генчо Петков, Росен Донев и Златко Латвиев са хората, чието творби ще видите. Искам да благодаря на екипа, който сътвори и доведе до край, поне в момента, това, което правим, този 7-ми международен фотографски салон, като цяло, както и господин Николов отбеляза, той е 11-то издание, 4 национални и 7 международни, а и в лицето на господин Илиян Недев и Петров, който не виждам, може би е тук, като основатели, не го виждам, затова казвам, на това нещо, което е добро за Варна и единствено по рода си в този мащаб и в държавата. Екипа Елена Бойчева, координатор на цялото това събитие, като цяло дълбочина Василева, арт-директор, и това, което ще видите като експониран начин на провеждане, е основно нейно дело. Разбира се, на господин Николов, малка част и моя. Владимир Вичев, технически директор, цялото осигуряване, което беше като поддръжка, печат, изобщо компютри, софтуер. Има друг, който ще го поканя по-зре. Там между вас е господин Явор Налбантов. Дигни се високо ръката да видят. Това е софтуерната поддръжка. Ганчо Ганчев не е сред нас, тъй като малко по-късно ще ви обясня къде е. Емил Милев някъде тук е с фотоапарат. Повечето от вас го познават. Естествено също изпълнява функция пак във връзка с салона на друго място. Александър Николов е тук, част от екипа. Също сътрудник галерията, благодарение на неговата опитност, нещата се случиха бързо и качествено като подреждане. Едно нещо, което ви казах.
Изложбата ще бъде експонирана същата тази, която ще я видите, принтирана на винили и на големи осветени пана. Ако си спомняте или една немалка част от вас са видели на входа на Морската градина предходната година, когато правихме 10 години най-доброто от международен фотосалон Варна. Но ще прекъсна до тук, имаме една поправка. Пламене, може извинение. Пак ще започна. Пламен Михайлов. Значи, тази година той имаше функцията да бъде с публичните мрежи, изобщо правенето на нещата в Фейсбук и дигането на имиджа на салона като цяло. След не го виждам едната. Извинявам, също много е наедрял и го скрива, затова прощая също. Сега, Светлин Стойчев, който държи фотоапарата на този каталог, който ще видите, в голяма степен на неговите качества се случи на време и с това качество поради, да речем, наши организационни проблеми, но той спаси до такава степен, че аз ще живея спокойно и следващите дни. И не само, да, целият ни екип. И сигурно още хора да не се чувстват обидени. Съжалявам. Това, което започнах, ще го продължа. Външно излагане. Ще бъде принтирана цялата тази изложба на винил и юли-август, за съжаление нямаме точни дати от община Варна към момента, ще бъде изложена на варненската публика, не само на нея и на гостите на града. Като цяло, надявам се да имате живот и здраве, така удоволствието да я видите и в по-разгърнат вариант. Така, казах, че двама от колегите отсъстват. Те правят 10 години фотосалон Варна, най-доброто в момента, и го строят в Пазарджик. Община Пазарджик плати всички разходи да бъде представена тази изложба, харесана от тях, да бъде видяна от целия град и околността, което е друго признание, поне на локално ниво, че нещата са качествени. И затова казах, че Ганчо Ганчев и Владо Лузун в момента се трудят, продължавайки там идеята, че това изкуство трябва да се разпространява навсякъде. Трябва да спомена, че и не мога и не трябва да пропускам. Салон се случи с участието и помощта, спонсорството на няколко фирми и организации като цяло, които подпомогнаха финансово или не финансово самата цялостна организация. И искам да започна с община Варна, която ще ни подкрепи не тук, за тук не ни дадоха и стотинка, но за това на открито община Варна отдели част от бюджета си, за да ни помогне това да бъде съществено. Макар и минимална, сумата все пак е нещо, искам да подчертая, че помагат. Хотел Графити, галерия, госпожа Добринка Митева не я виждам в нейно лице. Журито беше настанено в хотела, беше ни предоставена конферентна зала с всички възможни и най-добри условия да се случи, те да се чувстват комфортно и да работят, както казах, и до след полунощ, без да имат, как да кажа, претенции, не е точно, ама така ще кажа. Така, спокойствието. Фирма Одесо Сколова, която казах като цяло, направи софтуера, печата и общата техническия софтуер на поддържане на събитието. Словей Соди, лицето на господин Спирос Новикос, не знае дали тук не го познава лично, също ни предоставиха финансова помощ, за да се случат нещата. И медийното партньорство на списание Фотомания, не знае има ли представители, но благодарим още веднъж на тях. Също и Фотокафе. Елена и Иван Масларови, те са тук, видях ги, той е тук, а не я виждам, затова казвам. Благодаря още веднъж на всички, които ни помогнаха и бяха част от екипа да се случат нещата. А сега Ивана... Да, пропуснах нещо, така или иначе, това, което правим, благодаря на Димитрина. Това събитие, което се е провеждало и миналата година и предходните, и в настоящия момент е подкрепа в немалка част на кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата, тъй като това е едно от културните мероприятия на града и трябва да бъде оценено в един бъдещ план. Друго, допуснато.
Ще дам думата на господин Колев. Малко тягостно може би ще ви дадат 77 награди, ама толкова са. Това да направим. Златен медал от Международната федерация на фотографите и артисти ФИАП за Вахид Бабай Иран. Ако има артисти наградени тук, могат да заповядат. Аз продължавам. Златен медал от фотографското общество на Америка получава Хива Наши от Иран за фотографията Баба. Телефоните не са мои. Златен медал от Международното обединение на фотографите за Франсис Кинг, Канада. Златен медал на Кралското фотографско общество получава Джейн Кланси, Австралия. Това са златните медали. С сребърните медали в категория цветна фотография Юнг Ним, Канада. Сребърен медал от ФИАП. Лу Цай Уанг, Тайван, за фотографията цветна усмивка. Сребърен медал от Фотографското общество на Америка. Дерек Галън, Канада, за фотографията за болекар. Сребърен медал от UPI. И сребърен медал от Кралското фотографско общество да изключат телефоните. И Пламена Коева, България. Пламена, дали е тук? Няма я. Отиваме към бронзовите отличия в категория цветна фотография. Лаки Крищина, Унгария, за семейна обич. Бронзов ФИАП медал. Абдул Рахман Алтер Каид, Кувейт, за дървени плочи и ученици. Бронзов медал от Фотографското общество на Америка. Ахмад Кадири, Иран, получава бронзов медал от UPI. А Елена Карагьозова, България, за жатварка, получава бронзов медал на Кралското фотографско общество. Елена Карагьозова няма да може да присъства. И продължаваме в категория цветна фотография с поощрителните награди от 4-те организации. Поощрения получават Самуел Ферон, Франция, от ФИАП, Иса Ибрахим от Бахрейн, от ФИАП, Дейвид Тей от Сингапур, от ФИАП, Джозеф Там, Австралия, от Фотографското общество на Америка, Фатима Алмаро, Саудитска Арабия, от Фотографското общество на Америка. И също от Фотографското общество на Америка Ибрахим Бахрами от Иран, също и Джон Томсън, Великобритания, също поощрение от Фотографското общество на Америка. Поощрение получава и Ивелин Иванов, България, от UPI. Поощрението ни е тук. И Иван Тонов, България. За фотографията лист. Поощрение от UPI. Ето го. Честита. Продължаваме с наградите в категория монохромна фотография. Златен медал от ФИАП получава Штефан Наги, Австрия, за фотографията Игра. Златен медал от Фотографското общество на Америка получава Изолда Штайн Лейболд, Германия, за фотографията Дълбоки очи. Златен медал от UPI получава Раул Виалба, Аржентина, за фотографията Сама. Владимир Прошкин, Русия, получава златен медал на Кралското фотографско общество. Сребърен медал от ФИАП Лун Цай Уанг от Тайван, за препускане в снега. Юрий Пустовой, Русия, получава сребърен медал от Фотографското общество на Америка. Вестурс Линкс, Латвия, получава сребърен UPI медал.
Дерек Калън, Канада, получава сребърен медал на Кралското фотографско общество за категория монохромна фотография. Бронзовите отличия: Тронт М. Скарет, Норвегия, за фотографията 3, но всъщност 4, бронзов Фиат медал. Бронзов медал от фотографското общество на Америка за Джон Ломас, Австралия, за фотографията Джеф. Дейвид Тай от Сингапур получава бронзов UPI медал. Даниел Либер, Холандия, получава бронзов медал от Кралското фотографско общество. Поощренията от 4 организации в тази категория: Черинандас Ликосиус, Ирландия, от ФИАП поощрение; Юнг Нин, Канада, от ФИАП; Иван Тонов, България, поощрение от ФИАП. Поощрение от фотографското общество на Америка получава и Станко Видмар, Словения, също и Пол Райди, Ирландия. И още малко поощрение от фотографското общество на Америка. Там са също и Джозеф Там, Австралия, и С.П. Мукерджи, Индия. Поощрение от UPI получават Сали Гюлер, Турция, Джейн Кланси, Австралия, Хамид Реза Халала, Иран. Да, това са с поощрение от UPI. А от Кралското фотографско общество получават поощрение Вахид Бабай, Бьорн Олен Ниборг, Норвегия, и Димитрина Андреева, България, за фотографията есенно почистване. Аплодисменти, честито! Продължаваме с категория експериментална фотография. Златен медал от ФИАП получава Дерек Калън, Канада. Златен медал от фотографското общество на Америка получава Раул Виалба, Аржентина. Златен UPI медал получава Свърнен Дугош, Индия. А златен медал на Кралското фотографско общество получава Майар Гудържджа, Иран. Моля за вашите аплодисменти с златните медалисти. За съжаление отсъстват. Сребърните медали. Сребърен ФИАП медал за Виестурс Линкс, Латвия. Сребърен медал на фотографското общество на Америка за Изолде Штайн Лейбол, Германия. Сребърен UPI медал за Иван Бергер, Бразилия. И сребърен медал от Кралското фотографско общество за Михайло Батрак, Украина. Бронзови отличия. Бронзов ФИАП медал за Андрей Юрлов, Украина. Бронзов медал от фотографското общество на Америка за Хари Бюнгер, Германия. Бронзов UPI медал за Асиер Гарагарза, Испания. И бронзов медал от Кралското фотографско общество за Хамид Реза Халала, Иран. Поощрение от 4 организации. Поощрение от ФИАП Анна Беличевич, Мияска, Полша. Поощрение още от ФИАП за Дейвид Тей, Сингапур. И още едно ФИАП поощрение за Хенги Ли, Индонезия. От фотографското общество на Америка поощрение получава Сигита Плейтън, Ирландия, и Хари Бюнгер, Германия. И Фред Прайс, Великобритания. И от Иран имаме, извинявайте. Това е Вахид Бабай, също получава поощрение от фотографското общество на Америка. Моля за най-много поощрението от фотографското общество на Америка в тази категория. Поощрение от UPI. Трима са. Първият Пол Райди, Ирландия. Дамян Войчик, Великобритания.
и Михайло Батрак, Украйна. Поощрение от Кралското фотографско общество, там също са трима. Октай Ортакчиоглу, Ирландия, получава това поощрение. Игория Стриптиц, Унгария, и Николай Атанасов, България. Още една награда от Фиат за най-добър автор в салона, Blue Patch, получава Раул Виналба от Аржентина с 10 приети фотографии за втори път в нашия салон. Ами, това са наградите. Страшно много бързо минаха, но пък... Нека да се насладите тогава вече. Нека да се насладите. Заповядайте. Официално откриваме 7-ият международен фотографски салон Варна 2014. Заповядайте, дами и господа.